Как да коригираме изкривявания в носа или при наличие на по-широко носле с повече уточност? Хващаме ноздрите, като обръщам внимание, не ги слагаме тук, а ги слагаме на самите ноздри. Натискаме и сега с носа стягаме ноздрите и те избутват пръстите ни навън. Избутвам, връщам, избутвам, връщам. Пръстите ми не се местят, не правя аз така, а самите ми ноздри избутват пръстите. Избутвам, задържам. Раз, два, три, пускам. Избутвам, задържам. Раз, два, три, пускам. Гледайте да не правите гневни бръчки, да няма особено други гримаси. И по този начин правим 2 минути. Следващата техника слагаме пръстчето под носа, но не в основата, а малко по-към връхчето. И започваме да натискаме надолу. Натискам. Раз, два, три, пускам. Натискам. Раз, два, три, пускам. Натискам. Раз, два, три, пускам. Ще усетите ето тук едно много силно загряване от второто упражнение, а от първото ще усетите самите ноздри как стават твърди. В рамките на няколко тренировки, по 2 минути първо и 2 минути второ упражнение, ноздрите се нормализират и съответно потока на кислород е коректен към двете половини на нашия мозък. Ако се погледнете как да разберем дали имаме изкривяване, да ставате пред камера или пред огледало и поглеждате дали тази преграда е настрани. Ако е настрани, то нослето ни е изкривено. Може да е в едната посока, може да е в другата посока. Когато едната ноздра е по-малка от другата, към едното полукълбо преминава едно количество въздух, а към другото преминава друго. И поради тази причина започваме да ставаме по-развити към ляво полукълбо или дясно. Съответно развиваме повече логиката или повече интуицията. И всъщност в зависимост от това как са ни ноздрите, ние развиваме по съвсем различен начин в нашето ежедневие, как ще реагираме на различните ситуации. Затова е много важно да гледаме централно ноздрите ни да са еднакви. Така че пробвайте упражнението и вижте какъв